Здравейте! Показваме ви кокошките на истинска храна. Днес пускаме по двора едни тръби. Имаме канали, по които трябва да ги окопаем. Искам да ви покажа какво се случва, какво правят кокошките. Може да видите как си хапва червечета. Ето ги и другите. И са верни помощници. И когато се намерят червече или някоя боболечка, веднага си хапват и това става на яйца. А това е пазача. Бари. Бари. Лиглю. Може да видите как се хапват и тревичка, и червечета. Всички са много заети да открият нещо вкусно. Ти бягай от тук.